За Асеновград, за Болярци, за Боянци, за Първомай, за Поповица, от тук за Смоленли, за Родопите, за цяла Тракия. Умряло куче. Ето го. Ето го. Ето го. Ето го един ябалник, дето се е снимал с една умряла кола и ми вика на мене умряло куче. Какво умряло куче съм аз, бе? Какво умряло куче съм, бе, файтунджия? Файтунджия? Къде отиде то файтунджия? Къде отиде, бе? Аха, сега ще те еба майката аз. Айде, умряло куче съм бил. Умряло куче, ама не можеш да ма стигнеш на заден ход да вървиш. Господин Мисир, на заден ход да вървиш не мога да ма стигнеш. Не ти, всичките не могат да ма стигнат мене. Никой не мога да ма стигне. Не ти, всичките до един. Аз ще ви покажа тук до един месец кой е звездата на ТикТок. Сега още съм нов. Сега още да ти еба майката. Кой ще беше моята майка на 80 години? Абе, я изчезвай, ще ти еба майката и буклука, ще се обяснявам аз на тебе. Чезвай! Веднага чезвай, майка ти еба ми буклук. Чезвай, буклуците